Добре бе, как падна в Токио бе? Нека ще да обърнем леко да минем. Те малко през водата да минем. Това стевата, мате. Сега имам разостава. Кое? Кратки са. Местия бе? Но не е готово. Снем тока е затънал там. Чакай. Оп! Това глътна вода бе. Айде ми е това да спиращи, бе. Хайде бе, пардю! Бай смъртта! Супер е, бе. Много е тиня. Попсува! Тя да зна. Абе, трябваше да избутаме, да изправиш малко да изтече от тази по водата. Отговаряш това, си седеш. Отговаряш само се напълно изла. Изкочи направо, не? Тиньо! А я некој жаба нема. Мој тука може да знае. Защо си такъв откаченяк бе?